Здравейте, хора! Днеска ще ви показвам една пратка от Тему. Така, първото нещо е ето това. Чакай само. Това е за кучето ми. Сега ще го разопаковам. Да, тук му се вижда главата. Ето, това не знам какво е. Така, следващото нещо е ето това нещо. Това и аз не знам какво е. Така. Това е часовник. Ето. Така, следващото нещо е ето това, като излизаме навънка да не му е студено на кученцето. Ще ви покажа после. Така. Другото е това за кученцето ми пак да ходи до тоалетна. Това не знам какво е, после ще питам мама и ще ви кажа. Това е за прате. Ето тук. Това е прате. Това е за пратета. Ето. Това са обици на мама. Не знам колко се виждат, но те не са и много хубави. Още едни обици на мама. И това е каишката за моите кученци. После ще ви го покажа. Така го оставям отстрани. Тук. Сега, това нещо. И аз не знам какво е. Ще изчакате малко. Една минутка само. Така, видях това какво е. Оп. Това са за фугите на банята. Така, това нещо не иска да застане. Ето така ще го сложа. Не знам как се вижда. Ето, това са за фугите на банята. Сега, следващото нещо е пак обици на мама. Ето. Не знам. Така. И това е някаква рокля на мама. Не, това е комплектът. Добре, това е моят комплект. И това е на кучето и такова за вратлето. Хотим да го дам на мама, защото много иска да го види. И така. Чули? И така няма нищо. Сега ще го отворя това. Чакайте само малко, че е много опакован. Ето. Разопакова го. Кучето е под мен, може да го сложа. Айде ла. Опа. Ето го. Малкия бомбон. Чакай. Оп. Ето го. Така, сега ще го сложа, обаче няма как да е пред вас. Чакайте, всъщност ще се пробвам. Така, сега ще го сложа. Кучо, не бягай. Не бягай. Сега. Ама трябва да му сложа. Изчакайте малко само. Хора, не можем да го правим. Ето го тук. Не знаеме как. Сега ще ви покажа крайния резултат. Така, хора, ето го. Не знам, пишете ми долу в коментарите дали е така се слага. Ето. И ето му е каишката. И така, довиждане!